Здравейте, приятели! Добре дошли в днешното видео, в което отново ще ви покажем какво получихме в новата кутия на Tokyo Treat. За всички, които не знаят, това е кутия на месечен абонамент и всеки месец получавате различни вкусотии от Япония. Предния път много се забавлявахме, беше ни много интересно, когато отворихме първата кутия, затова решихме да пробваме пак и да споделим какво сме получили този път. Ако искате да разберете малко повече за Tokyo Treat, може да погледнете долу линк, аз ще го оставя в информацията. А сега да започваме. Да, забравих да представя, че и Мики е тук. Не, те не ме виждат. Те не ме виждат, любов си за това. Кажи кой съм, ако искаш кажи. Да, имаме много нови абонати. Това е Мики, моят съпруг, който много обичам, с който сме заедно почти от 10 години. Имаме две деца. Ако искате да разберете повече, гледайте дневните ни влогове, които качваме 3 или 4 пъти в седмицата. Реклама! Сега трябва да сме много бързи с показването, защото Амели уж спи от татък следобеден сън. Ще видим колко време ще спи, но ето така изглежда кутията. Огромна е. Като я отворите, виждате, че има супер много неща. Този път нещата ми изглеждат много по-интересни от предния път. Надявам се да няма водорасли, там какво ядохме, октоподи. Всичко явно ми беше супер интерес, така или на Мики всичко му хареса почти. Почти. Но сега започваме с новата кутия. С кое ще започваме? Да запазим... С най-голямо. Да е това чипса. Айде, направо с него. Добре, ама чакай, аз трябва да намеря, тук има една... Книжката. Книжка. Значи има една книжка, която описва абсолютно всичко какво е. Да, обаче нещо ми стои, че няма книжка. Да. На нас са избрали да или са забравили да ни сложат, или просто решили повече да няма. Няма книжка. Но книжки, приятели. В принцип има книжка, сега ще трябва с моя перфектен японски да разбираме какви са нещата. Аз ще ви кажа, бе хора, аз ще ви кажа. Добре, знаете ли какво? Започваме. Това на мен ми изглежда на 100% чипс. Между другото, Мики е най-щастлив, когато правим тези видеа. И като му казах, че обмислям да направим още едно такова видео, веднага беше готов. Не трябваше изобщо да го... Това смириш на обикновен чипс. Това си е чипс, това 100%. С запушено от гусето. Не е много солен. Не е много солен, обаче... Малко безвкусен. Усещате тия старите чипшета на времето, къде бях хванал плитче? Да, като 10 стинки. Да, но бяха супер вкусни, много ги обичам. Да, малко такова, нищо особено. Да. На това какво даваме? На този чипс? Да, палец на дължото. Правим така. Чипса нищо не. Второто нещо, което на мен ми изглежда много интересно. И на мен. Е фанта. Първо вижте как изглежда тяхната фанта. Това си е фанта. По-близо. Това е фанта, хора. Тази фанта е с круша. До сега не съм пила фанта. Това да бе круша. Може някаква японска круша. Между другото, кутията идва много бързо. За седмица и половина мисля, че. Прилича на дерби круша. Мисля, приятно е, ама точно на дерби круша. Сайдър без такова, без алкохол. Мисля, вкусно е. Дерби круша. Дерби. Гледай си работата дерби. Какво против имаш дерби? Аз не харесвам дерби и грам. Дерби колата без. Следващото нещо, добре, това е много гадно, че не се ни даде такова, аз как да разбера това какво е? Чин-чун чанг. Тук има някакви мимичета. Добре, отвори, ще разберем. Повечето неща са като някакви чипсове. Не мирише много приятно. Я да го погледна, още сега ще ти кажа това какво е. Това е за пръшки. Своите пръшки, няма, има много гаден вкус. Луки. Аз като съм понастинал малко не мога да кажа. Аз да избрах точно кога да го снимам това видео. На лук и на нещо гадно.
Нямаше да си вземеш второ, ако е толкова гадно. Аз просто съм сигурна. На лук и чесън отвратително е. Много странно. Нещо сладичко ли съм са. Е това. Ме малко ме разочарова, защото аз не виждам шоколадчета. Добре, стига си ровил сега. Давай да гледаме тук. Следващото нещо е ето тези, прилича малко на такава зърнена закуска, като Несквик, само че с ягод. И сега ще видим. Покажи на какво изглеждат. Звездички са на това звездички. Хора, с вкусна ягода. Казах бе, о, много яко мириша. Уоу! Той се ще... О май гад. О май гад. Two thumbs up, окей? Това е уникално. Звездичките с ягодката. С бял шоколад. Както казват японците, хоришито. Аз съм very much like this. Много добре. Това е мене. Ама няма за... Тук значи. Кажете нашите приятели, кажете му, че в едно семейство няма мое, няма това всичко общо. Няма. Това си е за мене. Добре, дай още едно бе. Мики, ще те изгоня от моят канал и повече нямате канал да правим видеа. Това ще падна много гледане. Това са ребърцата. Това е чипс с ребърца. Това не е чипс. Някакъв пак. Зрънчо. Крупанки. Най-любимото ми нещо на света, като бях ученичка, беше да ям хрупанки с баница. Хрупанки с пиле и баница с сирене. Да. Very not добре. Тия на мен ми харесват. Да, тия са много им. Да, между другото, това верно напомня на хрупанки. Хрупанки с вкусна ребърца. Много яко. Как напарва така да сети да види най-голямото само хора. Така. Аригато! Ти ще се бъдеш детето е. Ти викаш повече. Да бе, да. Сега. Тук виждам нещо, което винаги съм искала да пробвам. А именно KitKat. На този KitKat, мисля, че е зелен чай. Или с мача. Защото е зелено. С мача или с зелен чай? Сега ще ти кажа. Няма да видя. Сега ще ми кажеш, ще го прочетеш. KitKat Japan. KitKat Green. Да, Green Tea е. Зелен чай. Нямам търпение да Мача. Аз това мача съм се побъркала. Пробвах един чай с мача, беше отвратителен. Накарах по-верно и ти го пи, да те накарах ти да го пиеш. Кога това? Най-вече... Оня, гадния къде е това? Той нямаше вкус на нищо. Беше отвратителен. Вижте какви сладурски са. Good job, have a break. И ще ти дам на тези пакетчета и ми дадеш шоколадчета, защото ти гледа много ти харесва. Това странно, виж какъв е зелен. Мирише много приятно. Ето така изглежда. Трябва да го изям. Това мога да дадем на Амели, между другото, тя ще ги даде. Тя да не е прасенце. Да е всичко. Приятели, това е отвратително. Мале хора, не знам, ако обичате зелен чай, може да ви харесва. Колко обичате, той има вкус на един път ядено и после върнато. Отвратително е. Но това не. Това хора, ужас. Ще пи малко фанка. Мале! И то така на талази ти се качва. Малко вкусна риба даже има човек. Ти поне си щастлива, че нямаш толкова много вкус. Имам, но усетих, че явно имам и то много. Значи, приятели, щом Мики е изял половината и другата половина е връща, това е най-големият знак, че това не струва. Много рядко. Спомня си миналия път, той яде от октопод чипс и много му хареса. Това ще го запазим за гости, като идват, че ги черпим. Ами, вижте, специално от Япония хора с зелен чай. Верме. Ще ги набутаме. Следващото нещо, ето това е някакво коледно, Christmas, Значи Tokyo Treat
Наистина искам шоколадчета, хора. Малко шоколадчета. Аз съм шоколадов мен, окей? Аз съм лайк шоколадче. Нашите сърчета имат нужда от шоколад. Това е нещо, което е било нещо и сега е станало на нищо. Ооо! Някакво зрънчо. Това миналия път имаше такова подобно. Вау, царевица. Това е царевично зрънчо, ма. Има вкусна царевица, буквално. Ооо! Яш си го. Неща. Виж, не те цунках. Много другаднах. И това не ми харесва. Правят за всичките някакви много силни вкусове. Приятели, според мен това са дъвки. Още повече като отворя така ми изглеждат. Дай. Може би са много лют. Да. А люто ли? Ма пепърминт ли е или? На мента, ментол вкус. Направо ми се отпуши носа. Не, тази кутия му чуш, че всичко е направено от парфюм. Много силни аромати. Да. Много силен аромат. Да, отвратително. Брат. Tokyo Treat малко ме разочароваха. Хаштаг Tokyo Treat, хаштаг пратете шоколад. Предпоследното нещо в кутията е нещо сладко според мен. Прилича ми на захарен памук. Тук може да се види. Някакви звездички. Да споделя нещо, това пише Bandai на него. Bandai Made in Japan. Bandai му прат ли или беше или... Това май е захарен памук, хора. Чакай сега, първо има някакво тука. Това да си го поръзиш с захар, ако искаш още. Мислиш ли? Не. Защо се възикаш с мен? Това ми изглежда на лепенка. Лепенка. Ето така изглеждат отвътре, вижте. Звездички. Миришат уникално. Корнфлекс. Това ако го добавиш с мляко, ще е верно добре. Мен това много ми харесва. С мляко? И без мляко става. Last. But maybe not least. Хора, това са... Не знам какво е. Това според мен може да се правим ние сами бомбони. Да. Чакай да видим. Това се прави експеримент с него, вижте. Някаква пипетка, нещо има, слага се. Ръчице е уж това. Не, това е цветенце. Така, приятели, ето ги. Това са прахчетата, които изглеждат много подразително. Не знам как изобщо са минали границата. Така. Явно това са различните цветове. Така. Тук имаме нещо. Значи това, това е като тези топчета. Може да си ги направим е тук. Да, ето той така си го слагаш отгоре. Центрираш го на топчета и почваш да си слагаш. Нали, ти ще имаш червен прах, син прах, оранжев и зелен. Това са 4-те цвята. А то лилавия? Това лилавото се смесва с водата, за да може да стане после вече. Приятели, както видяхте, опита ни беше просто плачевен, нищо не се получи, пропуснали сме нещо в превода. Мики така гледа постоянно анимета, може вече да е научил испански, пък аз японски. Аз ти казах, дай аз да го направя. Не, аз съм по-ръчната. Сръчната. Казах сръчна след това. Но, приятели, това ще е всичко за днес. Надявам се да сте се забавлявали с нас, да ви е харесало видеото. И ако искате да гледате още такъв тип видеа, ни оставете
по едно лайкче, аз какво правя така надолу, по едно лайкче на видеото. Ако не сте абонирани, абонирайте се, защото постоянно качваме видеа и според мен всеки може да намери нещо интересно за себе си в нашите влогове и такива щури видеа. И да, ще се видим в други ден. Чао!